Давай сега! Welcome back, Mr. Anderson. Where are you by Torbala? Where are you by Torbala? My name is Neo. Find them and destroy them. Torbala küçük! Haydi çılgın Tabasco! Горица, той живее с малките дечица, близо до Тилилейската горичка. Той живее надалеко, движи се чрез спонсорството на и благодарението една голяма фирма, която се нарича Ръцятевеко. Има лукса пърта на нея, бизнесът е конкурент. Има лукса пърта на нея, бизнесът е конкурент. Аз ще живея като нормален, аз ще живея като нормален, аз ще живея като нормален, аз ще живея като нормален. Дай нормален, нормален, нормален. Всички на хората! Столеният шамал, той запаредвижва! Аре слушай! Той продава печен баклажан на пазаря в градска спичал и флиртува с 300 бабияги. Гадни слушатка припива със стояги. Той флиртува с 300 бабияшки. Гадни слушатка припива, че не стояшки. Той флиртува надалече и се движи с кожено елече. Той флиртува надалеч и се придвижва чрез остър меч. Той флиртува надалече и с плюшеното мече. Той сънува как далеч ще преспи с сисекеч. Аз ще живея като турбалан, аз ще живея като турбалан. Аз ще живея като турбалан, аз ще живея като турбалан. Ай, турбалан, турбалан, турбалан. Ай, турбалан, чичо турбалан, дядо турбалан и баба турбалан. Everybody на хорото! Аз ще живея като турбалан, аз ще живея като турбалан. Аз ще живея като турбалан, аз ще живея като турбалан.